Второто, което съм радостен, че този млад отбор е така успешен и има огромен потенциал. И дано късмета да е с нас и смятам, че ще имаме добри резултати. Колко състезатели отиват, какви са шансовете, за колко квоти, в кои категории? 7 състезатели, 4 мъже и 3 жени. Очаквам от всеки да остави сърцето си на ринга и да постигне за това, което отиш. Поставили сте някакъв цел пред част от състезателите? Целта е първата крачка да се вземат колкото може повече квоти. И... до тук 3 спечелени квоти? Да, до тук 3. И очакваме от 7 човека още. Може ли да направиш две състезания? Едното сега в Италия, март месец, после в Тайланд, май месец. Може ли да направите един анализ на изминалата Купа Странджа? Тя сама по себе си говори за успехите и за резултатите, които сме постигнали. Доволен съм от това, което видях. Плюс това Купа Странджа е от подготвителната програма за тяхната върхова форма. Така че от това, което съм видял и са постигнали, съм доволен. След Купа Странджа няколко отбора станаха тук на подготовка. Явно им харесва условия, база. Освен, че им харесва условията, пак казвам, отбора ни е млад и много потенциален и са добри боксьори. И начина на тренировка им допада, така че това може само да ни радва. Господин Лесов казва, че липсват спаринг партньори. Това ли е така основния минус? Ами те липсват спаринг партньори, затова са нашите колеги от другите страни в подготвителния процес преди големи състезания да имаме съвместни лагери, така че сега всичко е наред. Вие винаги сте близко до националния отбор. Ще пътувате ли сега с тях? Да, ще пътувам на по-късен етап.